Следващата новина така е малко далече от нашата култура, но все пак това нещо съществува в света. Близкоизточна женска организация се опълчва срещу това, което сега ще ви кажа. В Англия има близо 25 клиники, в които можеш да подложиш бъдещата си съпруга на тест за девственост. Не просто това, ами в около 60 клиники се предлага възстановяване на девствеността. Сега, може би знаете, че исламската култура все още държи на това при изключване на брак, жената да е девствена. Там има много предварително уредени бракове, които са платени. Детето още при раждането знае за кого ще се ожени. Жената няма никаква свобода в избора си. Всъщност това, което те казват е, че така се навлиза прекалено много в личното им пространство, нарушава се личните им права. И аз съм съгласна с това нещо. Освен всичкото, BBC прави едно проучване и си купува от сайт сет, комплект за симулиране на девственост. Там в него всъщност има 250 мл много силно стягащ гел, както няколко капсули фалшива кръв. Въобще нещата са излязли извън на всякакви граници. Тотален абсурд е това нещо, но все пак е тотален абсурд за нас тук в България. На много места това нещо е актуална тема. Дори една Англия, където всъщност не можем да кажем, че това е ислямска държава и така нататък. Там, както ви казах, за последните 3 години са направени 60 операции за възстановяване на девствеността, така че такива ситуации има по света. Извинявай, само мога да се включа, нали? И знам, в Япония, мисля, лекуват липса на девственост, т.е. възстановяват девственост. Директно ти зашиват така. Друго обаче, какво ще да кажа? Забрах смисълта, продължете. Аз ще се включа. Еми, Дарен, ти освен си забрал, не си тук, Никол каза за възстановяване на девственост. Да, ма те с шият. А ти по какъв друг начин допускаш, че могат да възстановяват? Искам да ми кажеш. Имах една... като бяхме в техникум едно друго, нали, въпроси тинейджери едно друго се задават в пубертета и десте, нали си, отговора беше почти и ме съсипа. Нали, Гала ми казваше за някаква твоя съученичка или... Да, да, да. Да, която си останала девствена, но ако трябваше да шият, ще ще умрят в напред. Да. Имах и съученик, който мисля, че се казва детствено от дете, нали? Тя е детствена, бе. Между другото, има култури, в които наистина това е много голям проблем. В Индия, например, жените са публично обругавани. В някои провинции, разбира се, и даже бити. Но аз, доколкото знам, има много голям ропот срещу тези тестове в Англия, защото лекари твърдят, че те нямат никаква научна основа. Тоест, това е просто търговия с някои предразсъдъци, което е доста ужасно. Общо взето, както казват старите и мъдри хора, като се щупи джама на мазето, много котки улазят вътре. И сега обаче ще ви представя... Ей, какво сега? Сега ще ви представя... Не звуще. Да, какво си пил? А сега ще ви представя една локация... Ти представиш, ако беше пил. Където джамовете нямат никакво значение. Локацията е в Австрия и селото се казва... Дами и господа, представям ви село Факинг. За всички хора това звучи малко стряскащо, разбираш и английски. Ето табелката. Село Факинг. Сега, местната управа се оплаква. Крадат ни табелките, снимат се на тях, за кашмерни взимат, подиграват ни се. Затова сега искат да се кръсти Фъгинг, но селото е в Австрия. Намира се на 1237 км от тук, само 13 часа път с кола, така че не е проблем всеки, който иска да е факър, да отиде да се застане там в това село. Много вицове ми хрумват с това, но както и де. В интерес на истината на немски, то е, нали, австрийско селото, немско говорящи, там звучи по съвсем друг начин. Фукинг се казва селото и е много близко до границата с Германия. Мюнхен е също много близко, но така, мили хора. Те си колебаяли Австрия или Германия, или накрая са казали, абе, проблема е, че това, доколкото разбрах, дори не помага на туризма, защото те не влизат в селото, не хапват там в местната кръща. Те само ще се снимат и заминават. Не е много, наистина. Да, наистина, глагола, който можеш да извършваш в това село е малко... Значи, като пращаме някой на майната си, ние реално го пращаме в това австрийско село. Чак сега да се... Другото, което е, може да направят страхотен бизнес с така употребявани аксесуари, могат да направят като сувенири, ключодържател с презерватив,
с спирала и така нататък. Дарко, само да кажа нещо. Бързо го спри. Ти ни изпрати чак в Австрия. Но искам да ви кажа, че в България също има села с много смешни имена. И те са главно в района около Габрово, тъй като моя мъж е от Габрово. Да. Сега, там има, доскоро е имало едно село, то вече е квартал на Габрово и се казва Газурници. Но това идва от газурнина. На времето е имало такъв данък, който се е плащал върху житото. Също така, там има... Айде първо по-приличното да кажа. Има турба Лъжи село, защото основателят е бил някакъв много сладкодумен човек, такъв като, като теб, Дарко. Много е разказвал интересни истории. Хората смятали, че... Аз съм бил в турба Лъжи, там е само женско население. Турба Лъжи, не знам, да. Но има едно друго, което... Между другото, то вече и не съществува, тъй като имало само един жител, който го е напуснал, защото и той така вече се притеснявал от подигравките, както в австрийското село. И то се казва Сърбогъс. Има такова. Добре. Най-смешното е, когато изиска на Криси се обърне и ти каже Сърбогъс. Откъде съм Сърбогъс? Ама вижте, има, аз сега не знам това дали е действителен случай, според мен е легенда. Едно пернишко село Дивотино. Има Дивотино, то е много близко, но там легендата какво гласи? Цар Борис решил да отива и да смени името на това село, за да спрат подигравките, защото не може в европейска държава да има село Дивотино. И човека отишъл и ще го кръщава по друг начин, защото там не живеят диваци, живеят хора. Паркират колата отпред и местните селени изваждат бала сено, слагат я пред колата, за да си хапне животното, което е дошло, с което е дошло царя. И той казал, селото си остава Дивотино.